За някои е важен стилът на банята. За други тя да е защитена. А някои използват само за забавление. Но в много бани се появяват мухъл и плесен, които вредят на нейната красота и безопасност. Решението. Фугиращи смеси и силикони Церезит с формула Микропротект трайно защитават вашата баня. За красива баня без мухъл, фугиращи смеси и силикони Церезит с формула Микропротект в разнообразие от цветове.